Защо жените се чувстват нещастни? Извадила съм ви 4 най-често срещани причини за това. На първо място е прекалено многото работа. Когато жената е постоянно ангажирана, тя няма време за себе си и няма време да презареди своите емоционални батерии. На второ място това е стресът. В нашето натоварено ежедневие стресът се отразява зле както на жените, така и на мъжете, но истината е, че двата пола се борят по различен начин с него. Жената има нужда да споделя проблемите си и да говори за тях, докато мъжете, когато имат стресова ситуация, се затварят в себе си и търсят решение. Това различие между двата пола е една от често срещаните причини за по-голям стрес при жените, защото много от нас не разбират желанието на мъжа да се затвори в себе си и се чувстват пренебрегнати и неподкрепени, когато той не отделя време и внимание да ги слуша, без да им дава съвети, които те не очакват от него в този момент. На трето място, като трета причина да се чувстваме нещастни, това е емоционалната неудовлетвореност. И тя проистича от една страна точно от факт номер 2, как реагират мъжете и жените в стресови ситуации, а от друга страна се засилва, когато нямат време за себе си като двойка, когато цялото им свободно време е ангажирано с други неща, с семейството, с децата, с родители, приятели и така нататък и така нататък. И не си оставят време сами за себе си като двойка и това да засилят отношенията си. И на четвърто, но не на последно място, това е когато жената чувства липсата на подкрепа. Както в стресовите ситуации, така и в начините, по които се подкрепят двата пола, има много голямо различие. И ако не сме изговорили тези неща и ако не знаем кой е начинът, по който искаме да бъдем подкрепяни, по който партньорът ни има нужда да бъде подкрепян, ние подкрепяме човека до себе си по начина, по който бихме искали ние да бъдем подкрепени. И обикновено тези начини се разминават и така в един момент и двамата се чувстват неудовлетворени и неподкрепяни.